Фонд ИГ е независима организация, която работи за развиване на личността, човешките взаимоотношения и общности чрез иновативни и добри практики за постигане на системна промяна. Създадена е през 1998 година в Пазарджик като организация с нестопанска цел. Стратегическите цели, които си поставя организацията, са: интеграция на хора в нужда чрез повишаване на достъпа и качеството на социални и образователни услуги, работа за постигане на системни промени в областите правосъдие, ранно детско развитие, образование и социална интеграция, укрепване на ИГ като стабилна, видима, организирана и ефективна организация. За дейността си ИГ е получила редица международни и национални награди. Международна награда Пробация 2004 в категорията Организация Пионер, връчена лично от Нейно кралско височество принцеса Ана през 2004 година в Лондон. Първа награда в областта на свободата на информацията в конкурс на програма Достъп до информация 2004 година. Награда от Столична община за осъществяване на ефективен модел за междуинституционално сътрудничество при реализиране на европейски проекти в партньорство с Столична община 2007 година. Годишна международна награда за европейска превенция на престъпността 2010 на Европейската мрежа за превенция на престъпността (EUCPN) за изграждане на първия специализиран център за социална рехабилитация и интеграция на деца с асоциално поведение в Пловдив 2010 година. Голямата награда за 2016 година на Национален алианс за социална отговорност, представител за България на ESPD, за цялостен принос в социалното развитие на България, в категорията неправителствени организации. Награда на НАСО за цялостен принос в развитието на националните партньорства, социалните политики и услуги в България. Създаден е първият пробационен център в страната. Обучени са първите пробационни служители. Разработена е концепция за законодателно въвеждане на пробацията в България. Проведени са информационно-обучителни семинари по пробация с повече от 1000 участници – съдии, прокурори, следователи, полицаи, местна власт и НПО. Представени са 2 независими доклада от мониторинг на законодателното и институционалното въвеждане на пробацията в България. Разработен и внедрен е модел за предоставяне социални услуги на правонарушители в няколко региона на страната. Адаптиран за българските условия е структуриран инструмент за оценка на риска и нуждите при непълнолетни правонарушители на базата на британския асет. Открит е първият в страната Център за социална рехабилитация и интеграция на правонарушители, делегирана държавна дейност. Разкрита е и специализация оценка и управление на случаи в Пловдивски университет Паисий Хилендарски. Разработен и модел за оценка на риска при сексуални правонарушители и програми за третиране на тази целева група. Адаптирани и внедрени са кръгове за работа с извършители на сексуални престъпления. Проведена е застъпническа кампания за приемане на втората в страната общинска програма за превенция, лечение и рехабилитация на наркомании в Пазарджик. Реализирана е регионална програма за превенция разпространението на наркотици с участието на повече от 2000 деца от област Пазарджик. Внедрени са 3 компонента на националната програма «Превенция и контрол на ХИВ-СПИН», 2. на програма «Подобряване контрола на туберкулозата в България сред инжекционно употребяващи наркотици, лица с алкохолна зависимост и сред лица от ромската общност» и 1 компонент на програма «Укрепване на националната програма по туберкулоза в България сред младежи в риск». Реализиран е проект «Да служи и подобрява», финансиран от Фонда за демокрация на Организацията на Обединените нации за институционализиране на 13 обществени посредници в цялата страна. Заключителната конференция по проекта събра в Пазарджик обществените посредници от цялата страна на първа по рода си среща. Реализиран е проект «Отворен съд», финансиран от Американската агенция за международно развитие, в рамките на който бе разработена и официално приета медийна стратегия на съдилищата в Пазарджишки съдебен окръг. Обучен и технически обезпечен бе експерт, връзки с обществеността в окръжен съд, Пазарджик. Издаден е пътеводител на гражданина в съдебната система. Изработена е първата за страната стратегия за превенция на престъпността в община Пловдив. Експерти на организацията активно участваха в разработването и пилотирането на международни програми за обучение и инструменти за превенция и интервенция на радикализацията и екстремизма.
Изготвен е доклад от проучване на ромските общности в Пазарджик, Пловдив и Лом относно децата в конфликт или контакт с закона. Разработена и внедрена е специализирана услуга Център за консултиране и правна помощ за деца в 3 региона на страната – Пазарджик, Пловдив и Лом. Подобрено е социалното включване на 200 ученици от ромската общност в общините Лесичово и Брацигово чрез осигуряване на достъп до образование и обучение. Пилотиран е системен интеграционен модел. Интегрирани в образователната система са 120 деца от София и Пазарджик. Изпълнени са 11 проекта срещу домашното насилие, финансирани от Министерство на правосъдието и БФЖ. Оказана е професионална помощ и подкрепа на над 300 лица, пострадали от домашно насилие. Над 50 извършители на домашно насилие са преминали през оценка на риска от извършване на повторно насилие и рехабилитационна програма. Проведени са обучения с представители на институции, работещи по проблема. И още една илюстрация за обема на нашата дейност, този път географска. ИГА беше тук, в тези градове и държави. Тук експерти и екипи на организацията работиха усърдно, заедно с международни партньори и създадоха основа за бъдещо сътрудничество и бъдещи съвместни проекти. И това е само капка в морето, защото за да постигне тези резултати, до момента ИГА е работила по изпълнението на почти 400 проекта. Тук е моментът да отбележим един огромен, макар и скрит труд, тайната на нашата устойчивост и независимост. В основата на ИГА има творчески екип, отговарящ за търсенето на възможности, така наречения фандрайзинг. През годините организацията е управлявала и управлява социални услуги, които подпомагат мисията й, както и създаването на иновативни модели и практики. Най-важните от тях са Център за социална рехабилитация и интеграция на пълнолетни лица-правонарушители – Пазарджик. Социални услуги за лица и деца, пострадали от насилие и жертви на трафик в специализирана среда – Кризисен център Пещера. Център за настаняване от семеен тип за деца без увреждания 1 и 2, Център за обществена подкрепа и ЦСРИ, община Лесичово. Специализирана социална услуга от резидентен тип, наблюдавано жилище Пловдив. Зад тази огромна по обем, богата на съдържание и професионално изпълнение дейност стоят хората на ИГА, ръководители, експерти и екипи. Екип набиране на средства – Димитър Русинов, Емилия Палунова и Андрей Момчилов. Екип за изпълнение на проекти – Росица Мирасчиева, ръководител на екипа, Марияна Бойрикова, координатор, Надя Пеева, координатор, Андрей Момчилов, експерт, координатор, Мария Чешмеджиева, координатор, Камелия Русинова, координатор, Емилия Палунова, координатор, Валентина Гешева, експерт, Зорница Гешева, експерт. През годините ИГА е реализирала и богата информационна и издателска дейност. В библиотеката на ИГА ще намерите повече от 50 издания, създадени както самостоятелно, така и в сътрудничество с наши партньори. Те не само отразяват нашия път през годините, но са и ценно свидетелство за професионалния път на нашите експерти, за техните знания, опит и експертиза. И е време да кажем нещо много важно. Фондация ИГА не би била това, което е днес, без вас, нашите партньори, регионални, национални и международни. Благодарим ви най-сърдечно. Голяма част от вас са присъствали на наши неформални публични събития и вероятно са ставали свидетели на наши импровизирани изяви. На тях пеем една популярна песен, поне се опитваме, в която се говори за приятелството, защото най-важното в този човешки феномен е доверието. С доверие, коректност, съпричастие и почтеност в отношенията ни с партньорите, ние уверено вървим напред.
В архива от снимки на ИГА случайно попаднахме на една, която първоначално ни изненада красив автомобил. Защо някой от екипа ще направи подобна снимка и ще я сложи не в личния си архив, а в служебния? Една на пръв поглед странна, но всъщност закономерна асоциация. Кадилак Елдорадо, класика, стил и качество. Защото това е и ИГА, марка, която се помни. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I teased at life as if it were a foolish game, the way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dreamed, the splendid things I planned, I always built, alas, on weak and shifting sand. I live by night and shun the naked light of day, and only now I see how the years ran away.